Празникът ще започне в фоайето в 18 часа. Всеки зрител ще има възможност да облече костюм от гардероба на театъра, да сложи перука и грим. Час по-късно ще се вдигне завесата в големия салон за спектакъла «Севилският бръснар». След края му всеки зрител с кураж ще има възможност да усети магията на театъра. Пък всеки може да бъде актьор. Актьор, вече като действащ актьор, сцената ще бъде отворена и всеки може да излезе на нея и да каже монолог, който цял живот е премълчавал, примерно. Но сега това може да бъде. Ще му бъде дадена сцена, ще има публика, ще има аплаузи. Сцената ще бъде отворена и за драматурга. Бих казал някой монолог от Годо, най-вероятно. Защото обичам Бекет и принципно абсурдистите. Но те са по-тъжни. Така че предлагам утре да бъдат по-весели монолози, по-така. Дори леко комерциални в името на празника. Защото театър трябва да има и сълза, и усмивка, и всичко. Нощта на театрите се проведе за първи път в София миналата есен. Зад идеята стои Елеонора Роси от Франция. Пилотното издание на проекта се случва в Хърватска през 2008 година. Мисията на Европейската нощ на театрите е да покаже креативността както в стандартните пространства на театрите, така и на алтернативни места, които се преобразяват в името на изкуството.